Празничен концерт по повод 25-та годишнина на Общинския детски комплекс в Несебър взриви с аплодисментите на горди родители в залата на читалище Яна Лъскова в събота, 22 марта. Децата от различните школи и кръжоци с основателна гордост и самочувствие изнесоха един блестящ концерт. И танците, и песните, и костюмите, и прекрасно декорираната сцена – всичко говореше за неудържимия ентусиазъм на децата и за безрезервната отдаденост на техните ръководители. От името на общинската администрация и от името на кмета на Несебър, децата от Общинския детски комплекс получиха подарък мултимедия. Директорът, госпожа Мила Петрова, получи грамота за заслугите и за развитието и утвърждаването на Общинския детски комплекс и награда пътуване до страната на фестивалите, танците и дръзките художници Испания. Благодарствени писма и златни значки за откриване и развитие на талантите на несебърските деца получиха и заслужили дългогодишни учители и кръжок ръководители в Общинския детски комплекс, приемник на Пионерския дом.